Саву, Чорноморець. Перевірку. Болгария. Добринка Славчева съм, учила педагогика, завършила висшето си образование на 43. За мен никога не е било късно да се усъвършенствам и да уча. Никога не съм спряла да кажа, това ми е достатъчно. Човек трябва да приема личността на човека. Да уважаваш личността, а не че е еди кой си човек. Личността уважаваш ли, то усеща и винаги ще бъдеш уважаван от отсрещната страна. Може да махнеш човека, но личността да не махаш. Защото всеки един човек е личност, създаден и трябва личността да се усъвършенства и да може всеки един човек да се усеща, че наистина е на този свят, за да прави нещо. Ти как искаш да видиш България? Искам да я видя пълна с хора. Защото тук сме останали 120 човека на списък. Искам да се върнат хората и да има работа за всички, за да изградят България такава, каквато е била. Да не допуснем други да се намесят в България и да правят така, че да не остава за българина, а да се разпределят благата по другите държави. Това е. Защото пророчествата, които казват, България след време ще бъде както е била, завладяна 5 века от турците, че след време България ще се стопи и ще бъде пак тяхно владение. Това не го желая. Българите трябва да отстояват на всичките трудности и да бъде България още в бъдещето, а не само да мислим, че хората няма да се върнат. Но това трябва всички да го направят. Най-вече вие, които започвате ти първа да творите, трябва да направите така, че България да остане и за бъдеще. Истината е в младите. Защото ние вече не можем да направим това, което трябва. Какво би пожелала на всеки българин? Всеки българин да се чувства горд, че е българин, да твори и да мисли за съществуването на държавата си. Заключение, за да направя дали е щастлив, мисля, че не е нещастен, но има много нещастни хора. Много нещастни. Това са болните, това са безработните, това са, може би, от малцинствата има много хора, такива, които те са многобройни, и не учащи. Всеки един човек трябва да учи, да знае много, за да може да раздава от себе си това, което той знае. Ами ли се определила като щастлив човек? Не мога да кажа толкова, защото няма пълно щастие. Няма. Ако в една насока си щастлив, в друга не си. Щастието са децата. Там, където няма деца, мисля, че няма щастие. И всеки един човек, може би, трябва да се погрижи за дете, за да усети израстването на детето. Даваш част от себе си на него. И го гледаш след време
дали ти наистина си дал на това дете или не. Колкото един човек се приражда повече, той е по-съвършенен. А колкото по-мъничко се приражда, той остава на по-долното ниво. И в зависимост от това, аз много литература прочетох, в зависимост от това, дали желае самия човек да се прероди. Защото има и такъв момент, който не иска да се прероди. Ние повърхностно така гледаме на нещата. Гледаш някой човек, че е страшно много надарен. Това идва от прираждането на много такива хора, които са минали през професията и непрекъснато се усъвършенстват. И казват, аз съм дошъл на този свят, за да продължа делото на моите хора, които са били преди мен. Всяка една нация има какво да даде, но българите сме били ограничавани в дейността си, защото соцвремето си е дало отпечатъка. И за мен най-глупавото нещо, което е, че забраниха религията. Никоя религия няма да учи на зло. Всяка религия, която изповядват, специално християнството, добродетелите, които са и 10-те Божи заповеди, всеки един човек, ако ги чете по няколко пъти на ден, той ще бъде по-съвършен. Липсва ни духовността. Много ни липсва духовността. Когато се намести духовността действително да бъде на ниво, тогава хората ще се променят. Няма да ги има тези злобата, завистта, жаждата за забогатяване по нечестен път, това разваля хората. Има си още отпечатък, но аз се надявам във вашето поколение вече, че ще изградите хубави личности. Защото ние сме били ощетени от тази гледна точка, че нямаше такива празници да ходим на параклисите, да споменаваме светците. Няма такова нещо. А те съществуват и помагат. Всеки идва вече до този извод, че във всяка църква има язма. А защо? Кой го е създал това? То не е случайно. В живота никога няма случайности. Това всичко е предопределено. Кармата на човека. Всичко е предопределено. Ти да искаш и да не искаш, сега проекта може да не ти стане. Може да ти стане. Трябва да имаш вярата, трябва да имаш покорството да се помолиш на Господ, да се помолиш да ти помогне. Господ казва, ако ме потърсиш, ще ти помогна. Но аз не знам твоите задачи, твоите идеи, какви са, за да мога да ти помогна. А що ме потърсиш и кажеш, Господи, помогни ми това да стане, значи ще стане. Търсиш ли ми, ще ти помогна. България за мен е най-хубавото място, където можеш да живееш, където можеш да твориш. Но това може би младите хора да го постигнат. Защото ние сме желали, ние сме живели във време, когато не всичко, което желаеш, можеш да го постигнеш, защото отгоре имаш някой, който ти натиска. Не можеш да пуснеш връх или да си правиш това, което ти желаеш. Ми съвременният българин е малко не това, което аз желая да бъде. Би го направила по-работещ, по-мислещ и по-отговорен. Не са отговорни по отношение, да кажа, и на възпитанието на децата си. Те са все по-сами децата. Интернет и телефона не дава възпитание, дава само информация. Имам надежда, защото младото поколение е все по-знаещо, можещо и се интересуват от много неща, които аз се възхищавам на младите хора. А с какво мислиш, че трябва да сме горди като българи?
с това, че България е най-старата държава в Европа. Последно го доказват. Толкова много артефакти намират навсякъде в България, което доказва, че ние трябва да сме горди с това, че сме българи. Само ме смущава факта, че България е останала толкова мъничка, а тя е била с излаз на три морета. Това е, може България да бъде и по-голяма, но и това, което стига земя като една човешка длан. Ти си записваш много неща. Какво мислиш, че е най-важно да се запомни? От твоя живот и от историята на българите. Мисля, че това, което ние сме преживели, младите хора по-своему да го претворяват, да правят така, че да оставят диря след себе си. Това е. Всеки един човек трябва да остави диря. Да не бъде примирен и да прави нещата полувенчати след време, да не помнят кой е този човек. За всеки един човек няма значение къде е, хората да си спомнят, че е дал нещо. И той е дал нещо. Защото има хора, които живеят ден за ден, и такива хора не са необходими. Мечта. Легни на тревата зелена и облаците погледни. В тях мен и моя образ отдели. Откриваш ли ме? Все една и съща жена през старостта. Обичаш ме, но след толкова години мечтата твоя остаря. Ти може в облаците да откриеш мечтата наша, твоята мечта, но те за миг се разпиляват, изчезват, само синьото небе остава. Но ти си пак до мен, любов мечтана, аз чувствам пак сърцето ти топти, как твоите очи в мен се впиват, когато тъжна съм и горчиви сълзи се изливат. Една сълза докосна твоята уста, приглътна я в стар спомен, свиден, мил. Дали ти така, както сега до мен си бил? О, знам, че няма скоро да ти видя, но знам, че мислиш ти за мен и възкреси душата ми заспала в прекрасен юлски ден.